Здравейте, приятели! Благодаря, че сте отново с мен и благодаря, че ме поддържат. От това каква е атмосферата в дома ви, зависи много. Зависи как ви вървят нещата, как ви е настроението и най-важното зависи самочувствието. Защото в дома може да идват различни хора. Кой болен, кой с разни мисли в главата, както и вие самите. Лошо настроение, например. А стените в дома всичко това го поглъщат, а после ви го отдават обратно. Дома периодически трябва да се чисти от това, което поглъща на енергийно ниво. Днес ще ви разкажа за един много ефективен метод. Това е нужно да се прави, когато миете пода или обирате прахта в къщи или генерално чистене правите. Какво е нужно? Смесете една щипка сол и една щипка захар. И тази смес е нужно да я хвърлите във водата, с която ще миете. Дали пода, дали прахта или каквото ще чистите. Като слагате тази смес във водата, кажете следните думи. Добро, подслади се, а лошо със сол измий се. От дома махни се. Истина. И след това си мийте пода или каквото ще миете там. Когато приключите и хвърляте водата, с която сте мили, още веднъж казвате думите. Ако това го правите регулярно, то атмосферата в дома става по-мека и по-лека. Благодаря. Довиждане до следващия път.